Иновации в комуникацията между родители и учители в ерата на облачните технологии. Комуникацията между родители и учители е от съществено значение за развитието на децата. Традиционните методи не винаги предоставят необходимата бързина и ефективност. Сега ще разгледаме как облачните технологии могат да подобрят този диалог. Те предлагат нови възможности за ефективна и прозрачна комуникация. Нека помислим какви предимства можем да извлечем, как могат да подобрят ежедневието както на учители, така и на родители. В следващите слайдове ще разгледаме конкретните ползи от използването на облачните технологии. Облачните технологии революционизират комуникацията между родители и учители. Те не само улесняват споделянето на ресурси, но и засилват взаимодействието помежду ни, което е основа за качествено обучение. Облачните технологии предоставят платформа за ефективен, бърз и прозрачен диалог. Тук съвместната работа с родителите става по-лесна и по-ползотворна. Нека помислим какво може да значи това за нас и нашите деца. Целта е да създадем предпоставка за по-добро образование чрез иновации в комуникацията. Помислете как този подход може да промени ежедневието на децата ни и да подобри сътрудничеството. Нека обсъдим ползите от използването на облачни технологии в образованието. Облачните технологии предоставят възможност за съхранение и достъп до данни през интернет. Това означава, че учители и родители могат лесно да споделят информация и ресурси. Например, помислете си колко по-бързо и лесно бихте могли да търсите информация с помощта на инструменти като Google Workspace или Microsoft Teams. А сега нека разгледаме предимствата. Облачните технологии предлагат достъпност и сигурност, което означава, че данните са винаги на разположение и защитени. Освен това, те позволяват съвместна работа в реално време, което улеснява комуникацията и сътрудничеството между учители и родители. Това са само част от причините, поради които облачните технологии са толкова полезни в образованието. Помислете за потенциалните ползи и как те могат да подобрят взаимодействието с училището и детската градина. Как облачните технологии облагодетелстват родителите? Първата ключова полза е достъпът до информация за ежедневието на детето. Родителите могат да видят менюто, дневния режим, както и снимки от различни занимания и събития. Това осигурява прозрачност и спокойствие. Втората полза е възможността за директна комуникация с учителя. Това улеснява обмена на информация и бързото решаване на възникнали въпроси или притеснения. Третата полза са уведомленията и напомнянията за събития, родителски срещи и други важни моменти. Това помага на родителите да бъдат винаги информирани и организирани. Тези предимства не само подобряват връзката между родителите и училището, но и създават по-добра среда за децата и в детската градина. Да се фокусираме върху предимствата на облачните технологии за учителите. Първо, нека разгледаме как лесното управление на информацията за децата улеснява ежедневната работа на учителите. Те вече могат да се концентрират повече върху образователния процес, вместо да губят време с ръчно обработване на данни. След това, автоматизираните отчети и анализи спомагат за по-добри педагогически решения. Учителите могат лесно да идентифицират нуждите на учениците и да адаптират методите си на преподаване. И накрая, спестяването на време чрез шаблони и интегрирани платформи е значително предимство. Това позволява на учителите да се съсредоточим върху качеството на преподаване, а не върху административни задачи.
Тези предимства показват, че с помощта на облачните технологии учителите могат да работят по-ефективно и да се съсредоточават върху най-важното – обучението и работата с децата. Да разгледаме някои от предизвикателствата, свързани с дигиталната грамотност на родители и учители. Това е ключов аспект, защото умението за използване на технологии е основополагащо за успешната комуникация в дигиталната ера. Също така, защитата на лични данни е от първостепенно значение. Важно е всички участници да бъдат уверени, че информацията им е защитена. И накрая, неравният достъп до технологии може да бъде съществено препятствие. Трябва да гарантираме, че всички имат равни възможности за достъп до технологиите. В следващата част ще разгледаме как можем да адресираме тези предизвикателства ефективно. Ето и няколко добри практики, които могат значително да подобрят нашата работа с дигитални платформи. Първо, обучението за използване на платформите е ключово. Не забравяйте, че инвестицията в обучение е инвестиция в ефективност и сигурност. Второ, ясните правила за комуникация са основата за успешен диалог. Правилата ни помагат да избегнем недоразумения и да изградим доверие. И накрая, използването на сигурни и утвърдени платформи е от съществено значение. Това гарантира, че личните данни и информацията ни са защитени. Тези практики не само улесняват комуникацията, но я правят и по-сигурна и ефективна. Да разгледаме как изкуственият интелект може да бъде използван за персонализирана комуникация. Това е интересно и е бъдещето на дигиталния диалог, което ни предоставя възможности, които не сме имали досега. Първо, нека помислим как анализирането на данни може да ни помогне за ранно откриване на проблеми. Това не само подобрява ефективността, но и създава по-сигурна и подкрепяща среда за нашите деца. След това разглеждаме интегрирането с националните образователни системи. Това ни позволява да синхронизираме усилията си и да осигурим по-качествено образование. Фокусирайки се върху тези ключови области, можем да направим комуникацията не само по-ефективна, но и по-лична и значима. В заключение можем да кажем, че облачните технологии наистина преобразяват връзката между родители и учители. Те правят комуникацията по-ефективна, прозрачна и навременна. Това са ключови предимства, които не можем да пренебрегнем. Инвестирането в дигитални решения не е просто модерна тенденция. Това е стратегическа инвестиция в успеха на нашата образователна система. Когато се ангажираме с тези технологии, ние гарантираме по-добро бъдеще за нашите деца. Нека всички ние бъдем част от тази трансформация, като работим заедно за постигане на по-добра комуникация и разбиране в образованието. Благодаря ви за вниманието!